Здравейте, драги зрители! Днес ще снимаме на един чалендж Charlie Are You Here? И да, това е на игра 3D. Вау! 3D-то се отразява много яко. И натискаме тук и казвам Charlie Are You Here? Charlie Are You Here? Charlie Are You Here? В. Добре. Добре, остани там, не. О, shit. И... какво е? Charlie, what's up? Charlie, what's up? Къде? Нищо не казвам. Каквото му кажа? Каквото му кажа? Чакайте. Charlie, what's up? Charlie, what's up? Charlie, you from Bulgaria? Charlie, you from Bulgaria? Стига. Появява се втора реклама. Но какво? Чакай. Shit. Charlie, you from America? Charlie, you from America? Сега ще кажа yes. Не? Какво? Да? Не. Това беше от този чалендж. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала ми, ако не сте се абонирали. Добре, да не се показвам, че аз малко съм така. Здравейте. Много си смешен, сердце. И до скоро. Това беше от мен. Абонирайте се за канала ми и дайте лайк. Долу в описанието ще има линк за тази игра. Можете да се стеглите от Google Play. А също така се направих и тук, но леко мръдна, изненадах се и плаших се. Как няма да се плаши? Това беше от мене и до скоро.